Да дойде тук. Какво е написано за мен? Където е подписан договора, но не знаем кой е това. Аха. Ясно. А бихте ли ми казали за кой договор става дума? Избор номер 5. А нямаше ли да е по-лесно да кажем мястото, където Франция губи катастрофално? Губи катастрофално. По времето на Наполеоновите войни. Това е Ватерлоо. Пусни им, Абба! Сега може да изчакате малко, преди да изчислим резултатите, за да кажем какво е населението.